Това е прекрасен град, да ви е честито. Аз мисля, че многократно съм казвал, инфраструктурата на една държава я прави привлекателна и за нашите деца, които са напуснали България, и за инвеститори. Съжалявам, че в 21 век трябва да обясняваме, че инфраструктурата е нещо, което е най-важно. И надали има някой от вас, който като е пътувал на Запад, първото, което да сподели с приятелите си, като дойде, че какви пътища си направи. Пътищата, екологията, инфраструктурата, това е залога за успех на една държава. Много пари давахме в земеделието в този край на България и мисля, че и реколката и това, което е. И зърнопроизводители, и животновъдите, е рекордно добро. Тези, които вдигат плакати, да им кажат, че преди 3-4 дена нали бяхте в София при мен. Да не забравяте. Изрично ви предупредих, че нищо няма да се случи, ако не ме дразни. Продължавате нищо единственият начин, за който казвате да се случи, е да продължавате с плаката. Ваша работа. Мисля, че ви отделих близо час и половина, заедно с двама министри и обяснихме всичко, което се прави и което гарантира, че това няма да ви се случи. Така че продължавайте така. Мога да го подпишеме на инат накрая. Браво, бе! А сега каня, уважаеми гости, началото на бело ръцето, което ще ползваме всички заедно, за да прережем лентата на новата придобивка. Ваша ще не може да бъде.